Здравейте, здравейте, аз съм Джамбо от Фото Кафе и днес ще си поговорим за новият флагман на Canon EOS R1. На 1 август миналата година, доколкото си спомням, мисля, че тогава беше, направих съпоставка между R1 и 1DX Mark III. Тогава нямах наличен R3 и затова някои от нещата ги споделях просто така, за да имаме за какво да говориме. Днес обаче имам на разположение двата флагмански, всъщност това е флагманския, а това нека да кажем че е вице-адмирал. Имаме двете камери и искам да допълня, защото на 1 август, когато за първи път говорих за камерата, тя беше предпродъкшен бройка, в която нямах право да снимам, да правя въобще нищо с нея, можех само физически да я разглеждам. Мина време от тогава насам, бях на едно събитие на Red Bull Ring, където имах възможността да снимам с камерата, с набор от дългофокусните обективи, да снимам бързо движещи се коли, да изпитам автофокуса, следенето на фокуса с око, защото колите по очи трудно ще се следят, но за това по-късно. И дойде ред да споделя малко повече неща за камерата. Направил съм малко ISO тестове, които ще видите на страницата на Фото Кафе и така нататък. Но общо взето тук искам да направя едно сравнение между двата актуални адмирал и вице-адмирал камери на Canon. Имат разлика, може да се види веднага на първо четене как единицата е по-голяма, сравнено с R3, тя е по-висока, тя е по-широка и с една идея по-дълбока, нека така да го наречеме. Другото важно нещо, което е, да го покажем тук на камерата, R1 идва с един много хубав шегрен. Всъщност той е хубав за професионалите, защото този шегрен, който не знам каква е тази шарка, тип рифелова ламарина, така нека да я наречеме, но то изключително здраво залепва, в кавички да го кажем, за ръката. Просто залепва за ръката и сцеплението с камерата е много добро. При R3, да сложим тук R3, виждате, шегренът е малко по-различен. Той е по-красив. Самата R3 за мен е много по-красивата камера, защото е малко по-компактничка. Малко по-добре се извивките на дизайна на камерата, малко по-близо е до прословутия T90, за който сме говорили в предишни издания. Един от първите модели дизайн, в смисъл един немски индустриален дизайнер, който го е правил. В история на времето може да се върнете в канала и да погледнете. Общо взето като дизайн е много готина. Много е секси. Обаче, ето този шегрен тук е малко по-хлъзгав. Просто ръката се плъзга, смут, много леко, много приятно, но не гарантира също сцепление, така както ето тук. Просто тук се усеща се съпротивлението, как е много по-добро. За професионална камера това е изключително важно при положение в какви тежки атмосферни условия може да се използва. Другото важно нещо, което да покажем като дизайн тук е разликата в слотовете за карти. Първото нещо, което прави впечатление е, че тук слота за карти е заключен. Тук слота за карти не е заключен. Просто дърпате, отваряте и вътре имаме опцията за CF Express карта и за SD карта. Тази опция, между другото, ми харесва да имам две различни карти, особено SD карта, поради проста причина, че тя е ефтина. Дори да закъсате нещо, да забравите карта, защото и на мен не се е случило да си забравя картите вкъщи. Дори в този вариант, просто в първото фото, в което влезете, може да намерите SD карта, която да ви спаси. Тук имаме заключване. Първо трябва да завъртиме и тогава да отключиме. Имаме два слота и двата слота са за карти CF Express. Т.е. две еднакви карти. Това е задължително условие за една топ професионална флагманска камера.
Защо трябва да са две еднакви карти? CF Express и SD картите имат различна скорост на запис. Когато вие искате да правите голям буфер, да правите голямо количество снимки и на двете карти да пишете едновременно, то камерата ще се съобрази с скоростта на по-бавната карта. А в случая по-бавната карта е SD картата. Когато имате две еднакви CF Express карти, ще имате еднакъв запис или бекъп, така да го наречеме по-съвременному, на двете карти. Заради това камерата се предлага изключително само с две CF Express карти и нямате опцията да може да използвате евтин заместител като SD карта. Независимо, че има и висок клас SD карти, CF Express картите са новият професионален стандарт. И хубаво е да подчертая, да погледнете тук. Ако сте правили голяма серия от снимки, то картите могат да се нагорещили, така че е хубаво да внимавате, когато изваждате картите от слота за картите памет. Да погледаме камерите отгоре. При R единицата имаме добавени няколко бутона. Вижда се тук един допълнителен бутон, вижда се присъединяване на допълнителни функции, когато сте в режим превю или разглеждате снимки, така наречено по-нашему. Те са отцветени в синьо. Или ето примерно тук на този прословут бутон, всички Canon G го знаят, с него, знаете, се управлява по подразбиране фокуса, фокусните зони или може да си го персонализирате по начин, който е удобен на вас. Та на този бутон в момента е присъединено и функцията да може, като го натиснете, да правите директен трансфер с нетворк мрежа или някаква друга настройка. Тук имаме добавянето за кроп, а ето този тук бутон е изключително важен. Това е добавянето на бял баланс. Честно казано, при R3 винаги ми е липсвал, аз съм снимал доста с R3, винаги ми е липсвал бутона за бял баланс, трябва да влизам в Q менюто тук, за да мога да избирам този бял баланс, докато тук в случая много лесно с натискането и въртенето на скролера мога бързо да премина от един бял баланс на друг бял баланс. За професионални цели е важно, защото не всички професионалисти, особено репортерите, които много бързо трябва да предават снимки, снимат на RAW. Или те могат да снимат на RAW и на JPEG и съответно бързо да предадат JPEG-а, а JPEG-а, знаете, е хубаво да е с точен бял баланс. RAW-ът после може да го оправите, но JPEG-а е хубаво да е с точен бял баланс. Заради това се налага в последствие да избирате бързо белия баланс. Поне това е моята логика. Ако погледнем ето тук, ще видите, че имаме също допълнителни бутони, които са добавени. Тук в случая допълнителният бутон, имаме и малко разместване на бутоните, ето от тук и от тук, така че ако работите с двете камери или сте работили първо с R3, ще трябва да свикнете, че рейта вече се намира долу, че тук вече се намира допълнителен функционален бутон на място на рейта и ето от тук имаме добавен този бутон. Имаме индикатор за връзка с LAN, ще го споделя след малко. И тук е най-голямата мистерия. Ето това бутонче, чакайте да го покажа. Ето тук. Ето това не е бутонче, ами това прозорче индикатор. Никой не знае за какво служи. Абсолютно никой не знае. Изчел съм къде ли не, какво ли не съм търсил. Никой не може да разбере аджеба този индикатор, това прозорче, за какво става въпрос. Ако имате отговор, пишете на страницата на Фотокафе като коментар. Так, споменах за LAN, като всяка една репортерска камера, флагманска от топ клас. Тук може да намерим RG45. Може да намерим RG45, което да се включим и с FTP протокол да източваме снимките директно по мрежата. Разбира се, и при R3 го има това нещо. Ето тук. Но една от големите разлики, която отчитам, да вземем да отворим ето тази гумичка тук. Виждате, предполагам, така, виждате, имаме малко по-да светне. Имаме мини HDMI.
Адски е несериозно снимането, използването всъщност на мини HDMI за снимане за професионални цели. Адски е несериозно. За щастие при R1 HDMI вече си е голям класически. Стабилен, добър захват, кабели се намират, защото не мини, това е микро, извинявам се, това е микро HDMI тук. За микро HDMI намирането на кабели е кошмар. Трябва да се използва преходник, това го казвам от личен опит, понеже моите камери в студиото са с микро HDMI. Общо взето тук си имаме голям HDMI и съответно и тук, както и тук, имаме клампа, която може да се завинти и да държи добре кабела, така че той да не мърда. Споменах за размера, тази камера е по-голямата, тази камера е по-малката и по-чаровната. Да видим все пак и колко тежи цялото това нещо. Каква разлика имат? Значи, R3-ката тежи 1030 грама. R1 тежи 1137 грама. Разликата между двете камери е от порядъка на около 100 грама. Т.е. флагмана е малко по-тежичък сравнено с R3-ката. Т.е. имаме по-голямо тегло, имаме и малко по-голямо и по-големи размери. Друго интересно нещо, което може да видиме. Да отворим всъщност и да обърна дисплеите. Имам едно на ум, нещо ми се върти в главата. Менюто на R1 е по-богато и по-голямо сравнение с R3-ката. Има повече функции. По различен начин се включват камерите, малко трябва да се свикне. Просто бутончето е направено малко по-различно, но включваме едната, включваме другата камера. Виждате колко бързо стартират. Ако избереме меню, първото нещо, което се вижда, менюто за нетворка при R1 е от цели 4 стъпки, докато менюто на R3-ката е от 2 стъпки. Другото ново нещо, което е, че тук превъртайки отиваме директно вече в менюто на настройки, т.е. като минеме двете стъпки, докато тук като минеме 4 стъпки и цялото жълто меню, отваряме едно изцяло ново меню. Новото меню, което е с зеленото квадратче. Виждате, тук липсва това меню, докато тук имаме изцяло ново меню с нови възможности за персонализация и разбира се, да видя как беше. Отделна настройка за фокуса с око. Да споделя нещо за фокуса с око. Но преди това, да изключим малко камерите тук. Да, трябва да свикна с различното включване на копчетата. Фокусирането. Фокусирането нямаме много изненади. Каквото имаме при 1DX Mark III като опции на фокусиране, това го има и тук. Говоря за ето този тук бутон, AF бутон, iPhone бутона, който много често се използва от репортерите. Аз не обичам да го използвам този бутон. Предпочитам да фокусирам през спусъка, но репортерите предпочитат да фокусират с този бутон. Този бутон, виждате тук как има една по-черна точка в средата, това е Glad Point. Glad Point като на компютъра, мишката, с който си движите. Идеята е, че по този начин, като хванете камерата и движейки пръста ето тук, много бързо може да придвижвате, когато сте избрали единична точка или група от точки вътре в кадъра. Имаше една такава опция по-малките модели, при които можеше да се движиш палеца по дисплея и съответно това да изпълнява ролята на този Glad Point. Само че, да погледнем. Ето е реденицата, ето моята ръка. Моята ръка никак не е малка. Виждате ли, като хвана ето тук и се опитам да стигна с палеца, аз стигам само до ъгълчето и то ми е крайно неудобно.
Заради това тук имаме този glad point. Тук е невъзможно, както примерно с R6 или с R5, да може с палеца да фокусираме по дисплея. Изключително удобно, много е бързо, отколкото с джойстика. Аз предпочитам да го използвам и дори предпочитам да го използвам, когато снимам и група хора, вместо да използвам фокус по око. До такава степен съм свикнал да използвам групата от 9 елемента. По-бързо си ги придвижвам по този начин, отколкото с фокуса по око. Разбира се, когато правя портретна сесия фотография, тогава си включвам на фокус по око, за да не се мъча чак толкова много. Общо взето, това са нещата, които за сега имат само топ камерите на Canon. Се надявам и в по-ниските версии R6 да се пусне тази благинка, но на този етап се пази за флагманите. За хоризонталното и за вертикалното имаме два. Другото нещо, което е фокуса с око. Фокуса с око е значително подобрен при R1, сравнено с R3, която беше първата камера, при която се появи фокуса с око. Това означава, че се следи зеницата и на където си премести окото, там ще бъде фокуса. В какво се изразява подобрението, докато при R3 задължително се налагаше да направя така наречената калибрация с това как се движи зеницата ми вътре в визиора. Тук установих, че въобще даже не е нужна калибрация или моите очи са много хубави и мога просто да включа фокуса с око, без да правя калибрация и веднага имам фокус око. Потвърждава ми се много точно как работи. Тоест, много добре е подобрено. Едно от нещата е, че имаме промяна в самия визиор. Първото нещо, което е за визиор, което искам да припомня, е много лесното падане на този наочник. Може би доста оплакване е имало в Canon от загубени такива нощници, защото наистина дори при носене на рамо штрак излиза изключително лесно. Заради това при новия модел този нощник вече е с блокиращи копчета и трябва да се натиснат, за да излязат. Както виждате, ето тук каква е разликата между единия визиор и между другия визиор. Това тук отгоре е индикатора, да го погледнем да се вижда. Този индикатор е индикатора, който просто превключва от един екран на друг екран. Той не играе. Но ето този индикатор тук, това е новото. Тук имаме сензор допълнителен, който се отговаря за грижата на визиора да следи окото. Тук имаме разположени, те не се виждат, както и тук. Инфраред сензори, които, не сензори, ами лампички, които осветяват окото и по този начин следят зеницата, но тук вече имаме външно разположен сензор и може би това е една от причините по-добре да се справя камерата с фокуса с око, а за фокуса по око той ясно се справя окей. Другото нещо, което е, визиорът е малко по-дълбок. На всичко отгоре мисля, че това е визиора с най-голяма резолюция, над 9 милиона пиксела. Изключително добре се вижда. Той е малко по-дълбок сравнено с ето този, което благоприятства хората с очила да им е малко по-удобно. Тази лупа, не лупа, ами този нощник е доста по-голям и може да снима с очила. Не съм сигурен на 100%, говорил съм с колеги, когато беше на Red Bull Ring, един от амбасадорите беше с очила. Говорил съм дали това влияе на фокуса по око и каза, по принцип има малко значение, ако съм малко по-отдалечен или малко по-съм си завъртял окото, не винаги сработва. Но за хора с нормални очи фокуса с око работи много добре. Разбира се, и двете камери са с новият стандарт за светкайца и с новата трудно вадеща се тапа, която да не се загуби. Това е новия стандарт, който като погледнем вътре има
контакти и тук вече могат да се включват външни микрофони тип пушка. Предполагам, скоро ще има връзка дали за директен запис вместо с по HDMI кабел към външен рекордер, той да се закачи външен рекордер. Новото поколение светкавици вече са само с тези контакти, а пъпките са запазени с цел тези, които използват студийни синхронизатори, да могат да продължават да работят. И на двете камери бутоните, ето тук виждате имат бутон светлинен и на двете камери светят бутоните, ако се активира бутона за лампичката, дисплея светва, дисплеят може да е с два различни показателя. Говорил съм го това и в предишното видео, съм го показвал, може да ви е интересно да го разгледате, макар че доста от нещата се повтарят. Другото нещо, което отличава професионалната камера от малко по-ниския клас, е факта, че да, имаме вертикален спусък и на двете, тук имаме заключване, а тук имаме и ключ заключващ, който да блокира ето този сет, работата на този сет бутони тук и на този сет бутони тук, с цел, ако не искаме да ги ползваме и сме с по-голяма ръка, да не ги задействаме неволно. Макар че честно казано, така като съм гледал, като хвана камерата, аз съм с голяма ръка. Виждате ли как ръката ми не стига до този бутон тук. Така че почти няма смисъл от това заключване, но окей, професионалните камери имат доста системи за заключване и за предпазване от неволно въздействие. И двете камери работят с един тип батерия. 19 и 19 и тук. И двете камери идват съответно с двойно зарядно, за да може да зареждате две батерии. За професионална употреба, особено за хора снимащи в големи серии, може би двете батерии са напълно необходими, докато не напълно необходими, докато за мен като човек примерно снимал сватбена фотография с флагмански камери, съм установил, че една батерия, макар че знам ли по новите стандарти, може пък и да не стига една батерия, ама една батерия винаги ми е стигала за една цяла сватба. Така че батерията е с голяма мощност, достатъчна е да поддържа голямата серия снимки. Мисля, че за външния вид, това е което е за камерите. На страницата на Фотокафе ще споделя нещица за как се държи на високо ISO, как се държи като фокус. Все пак съм я пробвал на най-екстремно възможното място в Red Bull Ring, така че очаквам ви там и до нови срещи!